Sage! Panea, panea! Panea în gerita! Ah! Hai, hai, hai! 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 Hai,
Ima, samo stana oči, 7-8 više karati. Ай, стъпи!
Добре, ще пуснем. Трябва официална покана ти носи. Добре. Да, за че вървете в чента да дойде. Добре, папе Джо. Хайде, гола. Хайде, бе. Бас, али панна, руба. Толко и гол в карти. Буде играй, че ли? Мига да му взе два пъти по два, лей край. Мога да ги черпя за 20 лева, обаче това лева ги цикаш до пари. На по-чек. Мога да по-черпя. А? Ема ти кога да играш? Ичи, кога ще играйте с Иван Велико двамата? Еми като пуснат музика. А? Ема лев. Сега не? Oh,
Авто, я просто на премию, ако ти шкуриш на Ливанова. Чого ми с Иван, на Лили Иванова, Иван ще да ми вземе автограм. Било на първо групо. Взем, тя Ливанова, тя на бур ще вземе Иван. Тя с баба ти на годин, че. Ай, ай, семе! Айде, вкара я. Утре. Я сразу знаю, что
3 часа играли? А, если бы гуляли 5 часов. У меня тренировка с направо. Да, подожди. Кило 2 фарли? Ну, фарли. Надясно! Наляво дай! Хорошо, это не дробно там. Да, на 5 и 2 на матч. Обясните, больше на житбол. Житбол е матчата. Добре, чек, ти каза на матч, че не мога за панел. Ти пак може да играем горе в зала. Айде, Иван. Дай на пач, Иван, тя се трябва да дойде в пъргата. Мой са прави на лук. Той ще дойде, тогава ще ме. Иван, я снимаш и годок, Иван. Гетера года, не. Ара от тази. Бавис, бавил там, бавис. Бавис! Сега, че пречиш. Ще те покажат до вечера на телевизията.
седничко. Бавно, спокойно. Дай му на оня се брата, са. Дай му, дай само че. Ударим мрежата. Минути, по-късно да дойдох, брат човек, а водим 1-0 до Канилов, но той ме излагал. Не, там от външната страна на мрежата се удар. Начало. Киро, бай се там, Киро. Значи 0 на 4, така ли? Не. Аз мисля, че е 1 на 4. Това по душа е празника на Хармония, но Бахтаха здраво. Ще играят всеки индивидуално. Дай му я! Айде! Средата двамата! Сам ли играеш ти, ей! Как да стане така тази работа? Двама човека дясно имаш, бъдема майка. Дай му я в центъра. Не така може назад да гадаваме, до утре са махнем. Вартоглава муха. Нула на четия.
А вот я не знаю, вечер не могут откажи какие. Что даже по ранку моего слова.